Вие сте с Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега, днешният 2 септември, даваме начало на новия трети сезон на предаването. Разбира се, в началото е редно да, така, да насочим поглед и към основните проблеми и теми, които ни вълнуваха през този период, в който не бяхме заедно през летните седмици. Много теми, разбира се, има, които бяха особено интересни, част от тях с фокус България, част от тях с глобален фокус, но ние, разбира се, ще се насочим основно към нашата си призма и всичко, което се случва на нашата територия. За целта ще направим един импровизиран дебат с двама души, които несъмнено спокойно можем да оприличим и да посочим като двамата основни фронтмени на дясната гледна точка сред хората, които не са парламентарно, изобщо и политически представени. Става дума за Стоян Панчев, председател на Българското либертарианско общество, и Николай Облаков, който е създател на дясната платформа Консерватор. Здравейте. Здравейте и добре дошли, и се радвам, че се съгласихте да направим един такъв дебат, ако можем така да го приличим. По не малка част от теми, да, съм напълно убеден, че дебат няма да има изобщо, защото дясната гледна точка си е дясна, пречупена тя през по-консервативната гледна точка или през изцяло либертарианската. Десните ценности си такива. Като за начало, за да отворим разговор, аз казах, че така през периода, в който предаването не беше в ефира на телевизията, случиха интересни събития, факти и неща, които можем да посочим и да изтъкнем. Кое ви направи на вас впечатление и всъщност чисто на ниво България, кое можем да посочим като така една тема, която ангажира вниманието на всички нас? Стояне, заповядай. Първо да кажем, че според мен се получи добре това лято, че цялата политическа класа е притеснена. Имаше избори май месец, сега ги очакват. Абсолютно. Ноември месец. Те, на практика се сливат още до голяма степен двата избора. И това ги поставя в една ситуация, в която са малко по-слабо инициативни, например, що се отнася до законотворческата дейност, която мен винаги ме е притеснявала. И, например, преди две години аз и моите колеги се борихме срещу кешовите тавани, които се случиха точно по това време. Сега, тъй като, както казахме, политиците имат други неща на главите си, съответно тези неща им е дадена лека спирачка. Това за мен е най-хубавото, което се случи на практика през цялото лято. Второто хубаво нещо е пак нещо, което не се случи в някакъв смисъл, и това е, че не влязохме в еврозоната. Затова за мен отново е постижението. Очакваше се, имаше такова обещание, което за щастие не се реализира. Надявам се и така да продължи в бъдеще. По причини, които може би не зависят чак толкова много от нас. Почти не зависят от нас, но така или иначе факта е, че не се е случило. Да се надяваме, че така ще продължи. И от тук нататък вече можем да говорим за конкретните неща, които се случиха в този период. Според мен най-големият скандал, най-голямото нещо, което привлече внимание, беше драмата с НАП и изтичането на данните. И сега, последствието му, което в момента се обсъжда и което така коментирахме вчера в социалните мрежи, за глобата върху НАП, което винаги изглежда абсурдно нещо, да се на различни държавни органи да се глобяват. Пари се местят от един джоб в другия. Малко такава е ситуацията. Някой е направил грешка. Чисто в такъв тип държавни структури начинът да коригираш грешката е оставка. Оставки нямаше. Налагането на глобите, в крайна сметка, отново ги плащаме ние, които сме тук, и зрителите и така нататък. Което за мен е също голям проблем. Аз съм съгласен, че имахме един много спокоен август. Темите си продължиха общо взето от юли. Това беше кампанията за местните избори, която със сигурност започна веднага след европейските. Второто беше тази истерия около избора на нов главен прокурор, която най-вероятно ще приключи около местните избори също. И третото действително беше скандала с НАП, който също беше замесена прокуратурата чрез разкритията и обвиненията към предполагаемите извършители. Мисля, че за разлика от предишния, както си говорихме, август, този беше доста спокоен. Надявам се действително, че нещата в политическия сектор ще се позабързат през следващите месеци. Не се очаква Фандъкова малко по-късно да обяви своята кандидатура, Майя Манолова на 4 септември. И ще бъдат едни доста интересни местни избори, особено в София, които ще бъдат със статут на национални. Да се хвана за това, което споменахте за НАП. Несъмнено голям скандал, голям проблем и като цяло така един провал, спокойно можем да кажем, на държавната администрация. Сериозен даже. Да.
Какво обаче е решението на този казус? Окей, имаме го проблема на масата вече. Какво правим в тази ситуация и какъв е адекватният прочит тук насетне на всички събития? Защото единият вариант е да кажем, това е проблем, който ние не искаме повече да се случва. Съответно, ние трябва да вложим много средства за решаването на този проблем, включително чрез наемане на експерти, хора, на които те са в частния сектор и взимат сериозни заплати. Ние трябва да им предложим поне такива заплати, за да дойдат те в държавния сектор. Другия вариант е да кажем, ами това е ситуацията, нямаме пари, нещо, което горе-долу беше тезата на хората от управлението. Ние нямаме пари, не можем да се оправим, частния сектор е много по-високо платен, няма пари държавата за това нещо. Кой е правилният и удачният подход в една такава ситуация? Удачния... Защото все пак е, това е част и от националната сигурност. Удачният подход е такъв, какъвто е за цялата администрация, т.е. намаляване драстично на администрацията с дигане на заплати на тези, които останат и са действително добри специалисти. Въпросът е, че има някои звена, в които така, поне на административно ниво, спокойно може да се каже, че администрацията чисто като бойка хора е, да кажем, е намалена вече. Няма чак толкова много хора, които са и в излишък, но проблема е, че очевидно няма пари в това нещо. Как може да се структурира бюджета, например, на едно ведомство по такъв начин, че да бъде удачно разпределено средствата? Директният отговор на въпроса ще да ми е да премахнем НАП. Но, нали, тъй като това мисля, че не е в прозореца на Овъртън за този момент. Първо, нали, според мен един добър подход е точно този. Имаме доста раздута администрация навсякъде и той е малко такъв проблем на самата администрация. Административните началници не си дават местата, не си дават бройките по отчет. Нали? Не желаят да ги дадат. Дори ден са запълнени реално с хора, за тях това е форма на власт, това е възможност за разпределение на средства. Влияние, абсолютно, да. Да. Тоест, той има един вътрешен такъв, който за мен е в някаква степен е неразбираем и може би някаква промяна на стимулите може да бъде извършена вътре, която да ги накара на практика да съкратят щата и в същото време да си увеличат заплатите. Нали? Другия въпрос е с външните фирми, това е въпрос с обществените поръчки, който, нали, е такъв фундаментален проблем, който не е само що се отнася до сигурността, но до всички обществени поръчки. Нали, тук отново моето решение е по-малко обществени поръчки, но дори на места, примерно аз обичам да давам Лихтенщайн, за пример, там има някаква форма на обществена поръчка, примерно дават регулацията на финансовите услуги на частна фирма, която се грижи за тях. И вече тук, нали, ако в крайна сметка стигаме до някаква форма на политическа отговорност, която трябва да се понася. Въпросът е, че у нас как ще се приеме... Аз съм съгласен за политическата част напълно и най-вече за политическата воля, защото в момента това е точно което липсва. Разбира се, че администрацията и различните регионални, местни, на дирекции, шефчета и така нататък, няма да иска да се разрива с каквато и минимална власт има. Тук вече идва въпроса на пряко избраните политици от суверена, колкото и клиширано да звучи, които трябва да извършат необходимите реформи или да понесат отговорността за това си. Ние виждаме, че при скандала с НАП нямаше отговорност от никого. Понесено. Да. Абсолютно. Което е много интересно, защото... много интересно това, защото... Да. При далеч по-малки скандали, и то на чисто битови, си заминаха далеч по-големи фигури от такъв огромен действително скандал. Изключително и шефката на НАП. Дори и тя, която изключително е на пиар... Безумен ход. Тя може да е експерт, наистина. Да, тя вероятно е експерт в своята област, но чисто от пиар гледна точка. Това беше безумие. Да, катастрофа. Тук се получава една така малко странна динамика и се, нали, управляващите подскачат едната на другата позиция. Първо казва, това трябва да са менеджери и те трябва да бъдат разглеждани като менеджери. Нали, тук имаме провал на менеджмента, очевидно, да. Нито министър, да. Нито шефа на НАП би трябвало да разбира от киберсигурност и така нататък. Но тук имаме провал на менеджмента и съответно, независимо, нали, дали той разбира от киберсигурност или не, той се провалил като менеджер. След това, нали, обръщаме пълчинките и казваме, не бе, всъщност, нали, експертизата е по-важна. Тоест, може би трябва да се поддържа една линия. Или експертността ни е важна, или тези хора са менеджери. Нали? В крайна сметка, да избираме едно от двете според политическото удобство, според мен това също е, нали, така, драма в случая, защото се получава. Направи. За директор на агенцията действително е по-добре да имаш менеджер, който очевидно не се е справил с работата си, защото
не е най-достатъчно качество. Да, не е нужно да, да, разбира се, този човек да е експерт по киберсигурност. Да, е... той се е провалил като менеджер, вече съответно този, който го е назначил политически. Се е провалил в политически контекст. Да. Разбира се. Друга сага, която така още ни владее, спокойно можем да кажем, не бих казал, че е някакъв конкретен проблем и казус, но е ситуацията около Volkswagen. Стана сериозен дебат около това дали България ще успее да вземе този завод, каква точно е причината Турция да е много пред нас, чисто поне това, което виждаме по медиите. И защото целият този дебат беше така включително и политически така украсен. Въпросът е следния. Ние взимаме ли си уроците от всичките тези неща, които се случват в, така, в желанието ни да имаме един подобен завод, или всъщност отново ще се окажем в ситуация ние да не успеем, но като дойде следващия подобен инвеститор от подобен калибър, ние пак да допуснем същите грешки. Значи в социалните мрежи най-драдащи са едни единствени индивиди, които пишат хвалетствени коментари преди да още да е свършил матча. Абсолютно. Да, защото обикновено след това трябва да се трият тези коментари или нещо подобно. Така и с Volkswagen мисля, че и от двете страни твърде много избързаха. Първо с... без съмнение целта на управляващите беше този завод да дойде, вече да е потвърдено, че ще дойде или преди европейските, или преди местните избори. Да. Второто все още е възможно. Не знам каква е тази кретения от опозицията, въпреки че те не са на власт, да не искат този завод да дойде в България. Вече предимствата на Турция, те са многобройни, най-вече по-евтината работна ръка. Перспективата за по-евтина работна ръка. Да, и вътрешния пазар, и други фактори. Но въпросът е, ние как можем да си вземем уроци от един такъв казус? Защото, окей, изпускаме завода на Volkswagen. Идеята е в следващия, поне би следвало да бъде такава идеята, е следващия път, като имаме подобна възможност, ние за да влеземе малко по-подготвени, по-силни и чисто най-малкото на ниво дебат с този потенциален инвеститор, да знаем много по-добре какво ние искаме и какво може да дадем. То за мен това е голямата драма там, че нали, фокусирането върху този единствен инвеститор като някаква манна небесна, нали, то само по себе си не е толкова важно. Даже нали, ако седем да помислим, може да се намерят и минуси дори на такъв тип инвеститор, спрямо много повече на брой по-малки. Нали, от гледна точка на това, че нали, като дойде и ние трябва да го субсидираме. Всичките яйца в една кошница. Всичките, да, нали, това е което се случва в Турция. Той затова Измир е толкова така интересен, защото там е имало такъв инвеститор, който си е тръгнал. И като си тръгне такъв голям инвеститор, голяма част от местната икономика започва да не функционира както до сега е функционирала. Имаш един голям шок. Тоест, това, което е нашия нали, урок в случая, е да не се фокусираме върху един огромен Volkswagen, който нали, това го видяхме и с, примерно в Щатите, имаше голяма драма с новата централа на Амазон. Нали, където всички се надпреварваха, дайте да им дадем сега тук едни субсидии, по всички възможни начини да ги привлечем, защото нали, изглежда добре политически. Всъщност това, което трябва да се направи, да се освободи така регулаторната рамка, така да се създаде върховенство на закона и така да бъде данъчното облагане, че да има множество такива инвеститори, които те да искат да дойдат, нали, не ние да търсим един голям. И оттам нататък да гледаме в крайна сметка не това, което може да излезе в медиите, Volkswagen дойде в България, а да видим нали, вече ефектите чисто, които така иначе се случват, между другото. Нали, това, тук сме си говорили много пъти. България забогатява, защото има множество инвеститори и местни и чужди, които работят. Един Volkswagen ще е чудесен, ще отгледа точно. Имиджово ще е добре това нещо, ако се случи. Най-малко, защото ако погледнем картата на Балканския полуостров, като изключиме Македония, аз не съм много сигурен, че това е някакъв нали, огромен. Нали, имиджа е за политиците. От гледна точка на инвеститорите и този тип инвеститори, които може би ще имат интерес към България, Volkswagen нали, не е чак като нали, завод, не е чак толкова интересен. Нали, тук за да бръзаме напред спрямо това, което сме на ситуацията, която сме в момента, трябва да работим за малко по-друг тип инвеститори да идват в България. Не това, което изхвърля Западна Европа като производство. Държавни гаранции за един подобен проект, все пак да стане като емблема на България, да кажат ето останалите инвеститори, да кажат ето имаме един подобен голям инвеститор, който е влязъл, значи има смисъл и ние да дойдем. Ако гледаме на теоретично ниво, държавни гаранции не би трябвало да има за абсолютно нищо, но в реалния практически свят няма как подобни инвеститори. Останалите го правят, Турция специално. Няма да сме конкурентни, ако не предлагаме подобни
подобни субсидии дори. Аз съм съгласен, че административната, осигурителната и данъчна тежест трябва да бъдат намалени като цяло, за да се привлечат повече инвеститори. Също така съм съгласен и че трябва да се стремим да привличаме по-технологични компании от Volkswagen, но като няма други, смисъл, ще вземе няма това, Иба и Рака Иба. Точно така. Смятам, че действително това е по-скоро от, ще е важно от PR гледна точка за държавата, не само за политиците. Инвеститор с подобно име да дойде в България, но не трябва да е единствения действително. Томислав Дончев вече започна да говори малко, след като ние 5-6 години говорим за същото, че икономиката на България трябва да мине в следващата фаза и да не разчита само на сегашната си структура. Ама в случая това нещо се инициира от държавата, като дебат, като тема и съответно и някакси държавата се възприема като... Аз не мисля, че се инициира от държавата, мисля, че държавата най-накрая догони това, което редица икономисти... Да. Дори и български говорят ми е, че, доста мислата време. Мислата ми е, че поне очакванията на хората, когато излиза от устата на господин Дончев, са, че държавата ще предприеме конкретни действия, тя да направи нещата по този начин. Тя всъщност прави по-скоро обратното, нали, ако погледнем нещо конкретно. Това увеличаване на максималния осигурителен доход миналата година, това е директен удар. И то стана нали, 12 без 5. 12. Това са 100 лева от заплатите на много хора, които работят точно в тези сектори, бяха взети директно, за да бъдат вкарани в нали, фалиралата пенсионна система. Нали, то е хубаво да се говори. Нали, то проблема винаги е твърде много говорене, нали, дела трябва, не думи. Дайте да видим този тип стимулиране. Как ще се случи? Не като построиш техпарка и го използваш за офис на НАП и за съхранение на машините на Софийския университет, които те ги включват и ги пускат. Много хубаво ние ходим с колегата Михаил. Ами, къде сте фитичаме там в парка? Да, много е приятно. Има доста пространство. Така. Да, има пространство и няма хора. И няма хора, това ще ти кажа. Да. Нали, има един офис на НАП, който със сигурност е полезен за НАП. Но нали, ако имаш някаква осмоза на киберсигурност между технологичните компании и НАП, също ще е полезно, но така или иначе не се прави така, създават се условията. Нали, българските предприемачи вече са доказани успешно, включително в точно тези сфери на дейност. Нали, няма нужда да ги изборяваме техкомпаниите и не само техкомпаниите, които са на гребена на вълната, що се отнася до иновативност. Просто трябва да престанем да им пречим. На практика това е първата стъпка, ако искате нещо да направите. Вече втората, вече може да си говорим за образованието, но ще отворим много голяма тема. Ще си говорим сега още една част, толкова с тази първа част на нашето издание на Бизнес Дейли. Сега имаме едни кратки новини и малко реклами и след малко ще се върнем с Стоян Панчев и Николай Облаков тук да довършим този обзор, който правим и естествено, както вече изпоменах, по немалка част от темите реално нямаме дебат, но ще се опитаме да имаме по някой от тях за втората част. Връщаме се след малко.